Здравейте! В момента ще покажа настройки, които може да правите на хедъра във вашия уебсайт. Целта е клиентите да могат по-лесно да навигират в него. Както всичко в Convert Builder, може изключително лесно да хванете и да преместите. Също така може да добавяте ред, в който да добавите различни инструменти, като текст, може да добавите търсачка. Също така може да хващате и да местите от различни редове и да поставите на други. Редове може да триете ето от тук. Както може да добавите ред отгоре, така може да добавите и ред отдолу и по същия начин да добавите инструменти. Както да добавяте, така може и да давате различни отстояния от самите инструменти. Самите менюта може да ги променяте, като дойдете тук на Edit Menus. Както може да промените имената, така може да промените и тяхния ред, като хванете от 6 точки и просто ги преместите другаде. Виждате, че има и подменюта, от които, ако искате да го изкарате да се вижда с основните, просто го хващате и го премествате леко в ляво, а за да го вкарате отново вътре, просто го хващате и местите леко в дясно. Също така, може да добавите и мега менюта или по-големи менюта, като натиснете ето този плюс на самия ред и вече от него, от моливчето, може да натиснете и вече да промените каквото решите. Може да слагате продукти, също така може и да добавите и нови блокове. Може да хванете и някои от инструментите и просто да ги добавяте вътре. За да потвърдите промените, просто натискате потвърди и запис. Както в блоковете на самата страница, така и в хедъра може да зададете различни отстояния отгоре и отдолу за по-добър дизайнерски вид. За да правите настройки на хедъра, идвате от зъбното колело и вече може да промените дори и къде да излиза самия хедър. Може да го направите на цялата дължина, може да го направите по-малко, може да го сложите отляво или отдясно. Също така в настройките имате и опция да го направите фиксиран, т.е. когато скролвате надолу по страницата, той да се остане отгоре, като може да промените и самата визия, когато скролвате. Може да го направите по-малко, може да махнете и някои от бутоните. Те се махат само единствено, когато скролвате. Не променяте хедъра на самата страница. Давате Save, за да запазите промените. Ако искате да скриете хедъра в други страници, просто отидете на самата страница и от тук, от Hide, където пише, може просто да го скриете. И това ще го скрие само за съответната страница. Също така, може да промените и футъра. Може да го скриете за съответната страница по същия начин от Hide.